Хардишна, приятели! Нека дадем нашата почет на Шрила Прабхупад, на всички наши духовни учители. Прекланям се пред Шри Чайтания Махапрабху и Шри Нитянанда Прабху. Те сияят с блясъка на разтопено злато. Техните дълги ръце достигат коленете им, а издължените им очи приличат на розови листенца на лотос. Те са най-добрите сред браманите, вестители на законите на религията на тази епоха, най-щедрите благодетели на всички живи същества и най-състрадателните въплъщения на Бога. Един ден Бог Чайтания заповяда на малкия брат на Шривас Пандит: Рамай, иди в Шантипур и разкажи на Адвейта Ачария за мен. Кажи му, че Върховният Бог, на когото той винаги се е кланял, за когото е плакал и за когото е гладувал, се е явил на земята. Той е слязал да разпространява любовта към Бога и Адвейта трябва веднага да се срещне с него. Разкажи му също за появата в Навадвип на Нитянанда Прабху. Опиши му всичко, което видя през последните дни, но се постарай никой друг да не те види. Предай на Адвейта да дойде веднага в Навадвип заедно с съпругата си и да вземе всичко необходимо за обожание на мен. Зарадвам от поръчението, Рамай побърза за Шантипур. През целия път той мислеше за Върховния Бог. Всъщност Рамай дори не знаеше пътя, но това съвсем не помрачи радостта му, защото волята на Бог Чайтания бе неговото единствено съкровище. Провидението направи така, че първата къща, на която почука, се оказа къщата на Адвейта Ачария. Виждайки великия Ачария, Рамай почтително се поклони. От обзелата го радост той не можа веднага да проговори. Обаче Адвейта Ачария Прабху вече знаеше всичко. Притежавайки духовно зрение на чист предан, той осъзнаваше дейностите на Бог Чайтания в Навадвип. Знам, че си дошъл да ме вземеш в Навадвип. Топло се усмихна той, обръщайки се към Рамай Пандит. Вече знаеш всичко, затова да побързаме, почтително допирайки длани, отговори Рамай. Адвейта Ачария винаги пребивава в блаженство, оставайки трансцендентален към най-неочакваните известия. Бе невъзможно да се опише дълбочината на трансценденталната личност на Адвейта Ачария. Въпреки своята прозорливост, той внезапно се заинати. В кои писания се споменава, че Върховният Бог ще се появи в Навадвип в образа на човек, за да спаси падналите души? О, Рамай, твоят по-голям брат Шривас Пандит знае какво ниво на предано служене, отречение и духовно осъзнаване поддържам. Рамай Пандит добре познаваше духовното могъщество на Адвейта Ачария и само замълча, като се усмихна в отговор. Духовните забавления на Адвейта Ачария бяха безгранични. Те бяха източник на велика радост за преданите и загадка за грешниците. О, Рамай, моля ти, обясни ми защо си дошъл. Защо изведнъж трябва да ходя някъде? Чувствайки, че Адвейта Ачария малко се успокои, Рамай с молба в гласа започна да разказва за поръчението, с което Шри Чайтания го изпрати. Върховният Бог, за когото ти толкова плака, е Бог Гауранга. На него винаги си се кланял и заради него се въздържа от храна и извършва отречения. Адвейта Прабху, той заповяда да дойдеш веднага. Вземи със себе си съпругата си и всичко необходимо за обожание. Бог Нитянанда вече е в Навадвип. Той не се различава от Бог Чайтания и е твоят живот и душа. Ти и така знаеш всичко. Какво да говоря? Ако имам късмет, ще видя всички вас заедно. Слушайки посланието на Бога, Адвейта Ачария в велик екстаз вдигна към небето ръце и започна да танцува като луд. Внезапно за всеобщо изумление той загуби съзнание, но скоро се свести и започна да вика в екстаз и силно да пляска с ръце. Аз доведох! Аз призовах моя Бог! Той напусна своята висша обител на планетите Вайкунта и се появи тук в отговор на моите молитви! И с плач падна на земята. Съпругата на Адвейта Ачария Сита Деви, почитана от цялата вселена като майка, също заплака от радост. Неговия син Ачютананда, още съвсем малко момченце, също силно викаше. Скоро цялата къща на Адвейта Ачария се превърна в обител на любовта към Бог Кришна, защото майката и синът, заобиколени от приятели и роднини, плачеха от радост.
Адвайта Ачария Прабу, погънат от мисли за Върховния Бог, се опита да се владее, но не можа. Той се клатеше, движенията му бяха много забавни. Накрая попита Рамай: какво ми каза Бога? Той каза да дойдеш веднага. Слушай, Рамай, ако той наистина е моя върховен Бог, нека се появи пред мен и ми каже истината. Ако той прояви своето върховно могъщество и постави лотосовите си нозе на главата ми, тогава ще повярвам, че Гауранга е Бог на моето сърце. О, Кришна, откъде имам сили да говоря? Каза Рамай. Ако съм получил някакво благословие, щях да ти кажа, че видях деянията на Върховния Бог с тези очи. Твоите желания не се различават от волята на Бога и той слезе заради теб. Адвайта Ачария, доволен от отговора на Рамай, започна да се приготвя за пътя. Приготви се бързо, каза той на съпругата си. Вземи със себе си всичко за обожание на Бог Хари и да тръгваме. Сита Деви бе благочестива жена. Тя знаеше кой е Бог Чайтания. Тя събра благовония, гирлянди, ароматни масла, дрехи, сладко сгъстено мляко, кисело мляко, сметана, масло, камфор, ядки и листа от бетел и след това заедно с Рамай Пандит тръгнаха за Навадвип. Не казвай на Бога за моето идване, предупреди Шри Адвайта Рамай Пандит. Искам да знам какво той ще каже, като ме види. Като те види. Ще се скрие в къщата на Нанда на Ачария. Бог Вишвамбара, върховната душа, пребивава във всяко живо същество. Затова той знаеше за намеренията на Шри Адвайта. Очаквайки появата в Навадвип на Адвайта Ачария, той дойде в къщата на Шива Спандит. Там се събраха всичките му предани. Богът изглеждаше замислен и мълчалив и това притесни преданите. В къщата царуваше тишина. Неочаквано Шри Чайтания стана, с царствена походка се насочи към алтара и седна на трона на Бог Вишну. Нара дойде! Нара дойде! Като лъв ревеше той. Знам, Нара иска да провери дали аз съм онзи върховен Бог, който пребивава в сърцето на всеки като върховна душа. Нисянанда Прабу разбра Шри Чайтания и веднага вдигна над главата му бял чадър, а Галадар Пандит подаде поднос с камфор и листа от бетел. Гледайки ги, останалите предани също започнаха да се покланят на Бога, предлагайки огън, вода, цветя и благовония. Някои възнасяха молитви, други извършваха служене. Точно по това време се върна Рамай Пандит и преди да успее да каже нещо, Богът възкликна: Нара те изпрати, търсейки доказателства. Той леко поклати глава. Той вече е тук. Нара добре ме познава и въпреки това иска да ме провери. Той вече е в Навадвип и чака в дома на Нандана Ачария. Рамай, той те изпрати за проверка. Така че върни се и веднага го доведи при мен. Радвайки се, Рамай изтича при Адвайта Ачария и подробно му разказа всичко. Адвайта Ачария бе в блаженство и веднага се отправи към къщата на Шива Стакур, смятайки, че планът му напълно е успял. Той искаше да покаже на целия свят, че Бог Чайтания е висшата душа в сърцето на всяко живо същество, върховната божествена личност, вместилище на всички енергии. И сега Богът прояви своето висше могъщество. Не решавайки да се приближат, Адвайта Ачария и съпругата му почтително се поклониха на Бог Чайтания, възнасяйки молитви. Адвайта Ачария бе щастлив, виждайки най-накрая лотосовите нозе на своя възлюбен Бог, най-прекрасната личност в цялото творение. А какво ще се случи по-нататък, обаче ще научим при нашата следваща среща. Шри Чайтания Махапрабху ки джай, Шри Адвайта Прабху ки джай, Шила Прабхупада ки джай, Гаур Премананде, Хари Хари Бол.